Ние тази вечер осъществяваме един акт на съпротива. Всички тук събраните, защото ние се съпротивляваме срещу опитите, а те са доста настойчиви напоследък, да се затвори тази страница от историята. Спомняте си знаменитата фраза на доктор Желев, когато той каза след реплика на Александър Лилов, който предложи да се затвори тази страница от историята, и тогава доктор Желев го репликира и каза, нека първо да я прочетем тази страница. Така че ние сега всички се съпротивляваме тук срещу опитите на бившите комунисти, които продължават да си комунисти, да затворят страницата. И тази съпротива се надявам, че ще бъде чута. Защото от всички нас зависи всъщност да не се затваря страницата, а да имаме такива изложби, такива книги и да имаме такива разговори, такива дискусии. Искам много колегиално да поздравя Красимир Илиев с огромния труд, който той е извършил, действително, и по издирването на всички тези книги. Но този труд може да бъде оценен още по-истински, когато бъде прочетен и каталога, защото той е действително един цялостен изследователски труд, написан и същевременно с вдъхновение, направен с вдъхновение, където, примерно, в третата част на този труд са подредени, както той ги нарича, случаите, съответните случаи. Случаят Генко Генков, случаят Галин Малакчиев, случаят Пацев и така нататък. Това са някъде около 10 случаи. И тук искам да кажа, че това е всъщност една разпространена напоследък в така наречената микроистория. Микроисторията е един модерен подход в историографията, когато именно историята се мисли през случаи, когато има някакви конфликтни ситуации, когато тези случаи са силно персонифицирани през някаква съдба на някакъв човек, който е засегнат от тези исторически конфликти, които са се разгърнали. Един голям майстор на случаите, току-що излезе една книга, която препоръчам на всички, на Карло Гинзбург. Всъщност това е точно първомайстора на случаите. Тук искам да кажа, че като литератор просто аз много завиждам за този труд направо. Той е цялостен, цялостно обглежда и същевременно искам да кажа, че нашия департамент Нова българистика в Нов български университет приблизително от 15 години се занимава с тази проблематика. Ние сме направили много конференции, издали сме някъде около 30 сборника, различни авторски книги и също така последователно разглеждаме и случаите. Например, нашия колега Пламен Дойнов току-що издаде книга за случая Люти Чушки на Радой Ралин, както и, разбира се, за редица други случаи. Тук също искам да кажа, че действително Катето много уместно каза репресии, защото тази изложба и въобще цялата тази акция, включително и този прекрасен каталог, който е наистина научен труд, могат да бъдат наречени и форми на репресии. Защото имаме съпротива, имаме и репресии. Обикновено се казваме каква съпротива, каква съпротива. Когато един художник пише това, което, когато един художник рисува това, което знае, че няма да влезе в една изложба, това е форма на съпротива. Това е неговата съпротива, това е неговата свобода. И тук също искам да кажа, че много са логични всички тези случаи. Няма нищо нелогично. Сблъсъка между хората на изкуството и полицаите около изкуството беше един сблъсък, който беше съвсем естествен и съвсем логичен. Значи, тук няма празно, няма просто нищо, което да е неточно. Всичко е абсолютно закономерно, всичко е точно така, както е трябвало да се случи, според логиката на цялата тази репресивна машина. Защото в край на краища комунистическата власт не се крепеше точно на това, че ще намери съответните хора и ще ги сложи в затвора като някаква голяма опасност. Не, тя непрекъснато трябваше да произвежда врагове. Дори да нямаше врагове, тя трябваше да произведе врагове.
Тя трябваше непрекъснато да разгръща риториката на подозрителността. В това беше така логиката на нейното поведение и начина по който се държеше властта. И същевременно загадъчното в цялата тази история, че тези господа комунисти и въобще цялата им нарастваща през годините, както знаем, шайка, за да стане една седма от българското население или даже повече, всичко това, те се държат като хора, които са под някаква непрекъсната обсада. Непрекъснато се явяват някакви, които ги мразят, които ги бомбардират, които нещо по някакъв начин им пречат да осъществят своите прекрасни и светли цели. Ако трябва да говорим за писатели, списъкът е огромен. На тези, които са били с затруднена творческа реализация, на тези, чието съдби са прекършени, на тези, които с годините все по-трудно е ставало да осъществяват творческите си замисли или да публикуват своите произведения. Достатъчно е да кажем, че примерно наскоро беше някакси представен по-цялостно един такъв писател като Змей Горянин, който просто съдбата му след този едногодишен затвор, съдбата му е абсолютно различна, той става и друг писател, дори сменя жанровите си форми, започва, става по-сериозен писател в сравнение с това, което е през 20-30 години, когато по-скоро е някакси на равнището на масовата култура като осъществяване. Да кажем, че един Константин Константинов, който в първата година след преврата на 9 септември е председател на Съюза на писателите, след което дълбоко се разочарова и по същество живееше, аз съм имал честта да го посетя, живееше в една вътрешна емиграция. И тези спомени, тези бележки, които излезоха, които в никакъв случай не са продължение на път през годините, те са нещо съвсем различно, ни показаха истинското отношение на Константин Константинов към режима. Или един Константин Петканов. И Константин Петканов също след като е един от най-популярните български писатели с блестящи осъществявания, десетки романи и така нататък, след 1947-1948 година, т.е. след унищожаването на опозицията в България, той принадлежи към опозицията, всъщност на него му е забранено да публикува, той престава да публикува и все още даже не са публикувани някъде към 10 на негови текста, големи текстове, романи и така нататък, все още стоят в архивите. И тези случаи са безброй. Да кажем за Асен Христофоров, да кажем естествено за толкова още други писатели, Георги Томалевски, чието есета дълго време, есетата с спиритуална проблематика, така и не са публикувани също в ново време и се публикуват само патриотичните му, както се струва тогава на властта, романи и повести и прочие, и прочие, и прочие. Тоест това са десетки и десетки творчески съдби. Тук обаче искам да кажа следното. Има огромна разлика между формите на съпротива и репресиите до 1962 горе-долу година и след това. Разликата е огромна. Единият период е период хард, период твърд, период жесток, период с действително опасност за живота, включително на част от тези творци и в областта на живописта, и в областта на литературата и така нататък, докато след 65-та, а особено след 68-та година, защото според мен след 68-та година, след нападението на Чехословакия, след окупирането на Прага и така нататък, да оставаш верен на тази идеология, каквото и да ти се е случило преди това, трябва да не си много, да кажа мека дума, да не си много разумен човек. Има рязка граница, разлика. И понеже Тони ме провокира с моето определение за стоическата нормалност, искам да кажа, че според мен след 62-та, след 63-та-4-та година обществото се поляризира по един особен начин. Тоест, имаше хора, които живееха според мен в парадигмите на културата на стоическата нормалност и това някакси беше възможно. Т.е. те се държаха така, сякаш всичко това наоколо не съществува,
колкото и това да е невъзможно, защото е невъзможно, последна сметка. Но такъв беше техния стремеж и така и пишеха, и така мислиха, така говориха, така се държаха вкъщи, ходиха на църква и така нататък, и така нататък. А другите продължаваха да живеят според една друга култура. Това е културата на ускореното с оглед на идеологическия нацист време. Тоест, цялата тая Левчев, Башев, Цанев и така нататък, цялата тая дружина, цялото това ускорение, т.е. петилетки, непрекъснати 1 май, 9 септември, непрекъснати някакви ускорения, все нагоре и нагоре и нагоре и нагоре, ли, цялото това ускорение. И това са два коренно различни стила на живот, това са два коренно различни две култури, които са полярни. Обаче основният проблем е, че понякога тези две култури могат да се бият в рамките на едно индивидуално съзнание. Тоест, никой не е, така да се каже, абсолютно изчистен от едната и от другата култура. По някакъв начин тези култури могат дори в пределите на един индивид, така да се каже, да си дадат сблъсък. И ето това е най-сложното. И разбира се, културата на стоическата нормалност имаше своите емблеми. Веднага ще дам примери, да кажем, големия философ Цеко Торбов, който след като му беше забранено да бъде професор по философия и беше само професор по преподаване на немски език за философи, точно тогава преведе Кант, и то го преведе гениално и получи Хердерова награда, и също така, точно тогава около него продължаваше да се събира общност, която той благородно облъчваше с високия си идеализъм. Един такъв човек на стоическата нормалност с много висок морал и много високо поведение беше големият диригент Добрин Петков, който знаем начина, по който се държа във всички конфликтни ситуации около Софийската филхармония и така нататък. Това може да не беше уж на пръв поглед политическа съпротива, обаче аз никога няма да забравя, когато Добрин Петков, след като беше пласиран в Пловдив и дойде с Пловдивската филхармония за пръв път в София, когато влезна просто в залата, 20 минути преди да почне да свири оркестъра, бяха аплаузите и цялата зала беше на крака. Тоест, имаше мека власт на моралните авторитети от късната социалистическа епоха, които живееха в парадигмите на културата на стоическата нормалност. Имаше и други такива хора. Такъв беше нашия учител, професор Никола Георгиев, нашия преподавател по литература, благодарение на когото ние общо взето знаем нещо за литературата. Той беше точно такъв човек, който ни облъчваше с подобни послания. Тоест, моля? Нямам предвид, как ще имам предвид Емил Георгиев, имам предвид Никола Георгиев. Емил Георгиев също ми е бил професор, обаче него съвсем нямам предвид. Никола Георгиев, моля ви. Да, културата на стоическата нормалност беше нещо, което също беше форма на съпротива. Когато говорим за дисидентство, дисидентството е нещо съвсем различно от хора, които живееха в парадигмата на културата на стоическата нормалност. Дисидентът беше човек, който си е сложил главата в торбата. За да си дисидент, трябва да опубличностиш своето собствено несъгласие, и то по много ярък и категоричен начин. Много малко бяха дисидентите. Доктор Желев беше дисидент. Истински дисидент. И всички това трябва да го знаем, каквито и да са ни отношенията след това към президентството на доктор Желев. Но трябва да го знаем и трябва да пазим паметта на доктор Желев именно по тази причина. Той беше един от символите именно на такъв тип поведение. Малко бяха такива хора. Съпротивите бяха най-различни, от най-различен тип. Съпротива беше цялата поезия на големия поет Николай Кънчев, цялата поезия на големия поет Константин Павлов и цялата поезия на третия голям поет от късната социалистическа епоха Биньо Иванов. Мога утре да разказвам, да давам примери, защо всичко това е така. Но беше така. Съпротива, форма на съпротива беше и така наречената дори тиха лирика, защото да пишеш така наречената тиха лирика на фона на грамогласието на априлското поколение също беше форма на съпротива. Да шепнеш, обаче да шепнеш по един съответен начин, също беше форма на съпротива в тези времена. И ще завършим с това нещо.
Имаше една голяма разлика между поколението на априлското поколение, между априлското поколение и следващото поколение. Разликата беше в следното, според мен. Едните търсиха, предишните търсиха голямата аудитория, широката аудитория. Те говориха към всички, както казваше Маяковски, към всички, към всички, към всички. Значи те говориха към всички, включително те мислиха, че могат да се обръщат и по някакъв начин да мотивират в други посоки и висшите комунистически началници. След 65-та година нашите поколения вече не се обръщаха към всички, търсиха малки публики, малки аудитории. Защо? Просто защото илюзията отпадна, че може по някакъв начин този строй да се модернизира, да стане социализъм с човешко лице и така нататък и така нататък. И се знаеше след това, че ние си живеем в нашите области, локализирани и така нататък, и не можем да имаме илюзията за това, че облъчваме цялото пространство и че се обръщаме и към най-високото място, за да му дадем някакви идеи. Парадоксът е, че дори хора като Цветан Стоянов и като нашия покоен приятел Атанас Славов все още имаха тези илюзии. И дори Атанас Славов в своите емигрантски книги все още по някакъв начин тези илюзии ги реализира. И дори и Константин Павлов имаше такива илюзии. Парадоксът е, че дори и Георги Марков имаше такива илюзии, защото и самия Георги Марков, мир на праха му и разбира се величието на неговия подвиг с задочните репортажи, но и той имаше такъв един мотив, че истинските хора в България, най-честните и прочие, това са честните комунисти, както той ги нарича, старите комунисти, принципните и прочие, това е във всичките му репортажи, стои като мотив. Стои като мотив, обаче, както знаем от следващите развития през десетилетията, нещата се усложниха, най-малко казвам, така най-едро казвам. Така че имаше динамика на тази съпротива, динамика на репресиите, те бяха разнообразни и можем наистина много да говорим на тази тема и трябва да говорим на тази тема.